Момчето си мие ръцете, трябва му гърба. Отличен избор. Картарицата е гладна, ще хапне жилата. Това е упражнение, с което може да развивате четене с разбиране. Айде, Слънце, давай още един лист. Катинарът е заключен, трябва ми ключ. Отличничка си, браво на момичето. Чаят е готов, ще го сипя в който някакъв Чаша. чаша. Имам тетрадка, трябва ми молив. Да, давай смело, можеш. Мама купи рибка, трябва да купи и аквариум. Точно така, за да има къде да живее рибката. Маймуна е гладна, ще хапне банан. Правилно. Кучето е гладно, ще хапне коко. Заекът е гладен, ще хапне морков. Добре. Мишката е гладна, ще хапне сирен. И мисля, следват още 2 листа. Айде. Момчето отива на разходка, ще си вземе колело. Точно така. Мама я боли зъб, ще отиде на лекар. Зъболекар, да. Къпя се, използвам сапун. Добре. Със сигурност няма да е телевизор. Мия си зъбите, използвам паста. О, 3 листа мили. Графът е гладен, ще хапне трева. Подариха ми цветя, ще ги сложа в ваза. Добре. Отличен избор. Кокошката е гладна, ще хапне. Кой ще хапне? Семена. Семена. Телевизорът е изключен. Трябва ми дистанционно. Точно така, дистанционно. Бебето е гладно. Ще хапне шишето. Мляко. Мляко. Визират тук, малко по-абстрактно да помислим. Окей. Детето е изцапа. Трябва да се къпе. Къпне. Момчето е жадно. Трябва да пие вода или сок. Отлично. Слънцето е пече силно. Има нужда от шапка. От шапка. Браво, Ан. Прекрасна си.